Днешното видео е малко по-различно, защото ще ви покажа един ден в живота на автомобилния журналист. Отиваме на групов тест на Opel. Стартът е сравнително ранен и сутринта трябва да се съберем в централата на София, в Рансалто, на Ботевградско. Една не особено приятна дестинация, защото има много задръствания, много хора, които вече се опитаха да ме блъснат и други такива стандартни софийски истории. Стигнахме централата на София, в Рансалто, отиваме да видим дали са ни приготвили баница за закуска. Преди това обаче бърз поглед към колите, които ще шофираме днес. Участниците днес са много. Намирам моя бадж и отивам да търся баница, но намирам само круасани, все пак сме в София Франс Ауто. Следва добро утро от организаторите с малко информация и предупреждение, че на околовръстното има 5-6 катастрофи и трябва да измислим откъде да заобиколим задръстването. Намирам екипаж и се качваме в колата. Това е Фронтера електрическа, с нея отиваме към Цигов чарк. Ще видим дали ще стигнем. И така с ясна програма за деня потеглихме от София, като в случая сме по двама човека в автомобил. Аз до сега карах, сега вече не карам аз, кара Жоро от коя медия? Sports.info, как? Коя медия? Това е най-известният блог и влог за автомобили. Почти най-известният блог и влог за автомобили след roadhunter.bg, разбира се. Как ще след? Преди? Преди, след, абонирайте се и за двата за всеки случай. Като тестваме 3 модела автомобили в различни нива на оборудване, различно задвижване. Ние в момента сме в електрическата версия на възроденият Opel Frontera. Пътя е окей, сменихме се преди малко. Мисля, че имаме достатъчно електричество, за да стигнем до крайната си дестинация и предстои да видим какво ни очаква още за деня. Пристигнахме и в хотела вече, Гранде Виста се казва, и бяхме първи, само да кажа, но ние с Жоро сме печелили други състезания за скорост. С Volvo EX30, например, на писта вече, там си беше наистина сериозно каране, така че нормално да сме първи. Но така върви теста, сега е почти 12 часа, сега следва обяд, след което ще имаме представяне на моделите, повече информация за всички коли и да разберем всъщност каква е разликата между Фронтера и Мока. Защото Grandland очевидно е по-голяма кола, но Фронтера и Мока малко са ни така подобни. В хотела ни посрещат с тематични коктейли. Спокойно, безалкохолни са. След това минаваме през рецепция и се настаняваме по стаите. Още няма обяд, но вече достигнахме и до хотела. Изглежда приятно. Имам не лоша гледка напред. Opel са ни подготвили някакви дребни подаръчета. Почти съм сигурен, че вътре ще има кафе, защото все пак мока. Какво друго може да има? Сега да видим. Какво се крие вътре? Бомбони. Доста кисело, но много интересен. Следва нещо по-малко кисело под формата на обяд, след което отиваме на презентация за моделите. Да, ама не, има лека спънка с проектора и ни пускат в междучасие. Вече презентациите се отложиха малко във времето, сега имаме час и нещо, в който може да покараме някаква кола. Взех ключ на случайен принцип, падна ни се бежов Grandland, някъде на паркинга да намираме и отиваме да направим малко кадри. Направихме няколко бързи кръгчета с Opel Grandland, който мен, често казано, доста ви допадна. Ще ми се двигателя да не беше 3-цилиндров и да има малко по-висока мощност, но при Stellantis, т.е. групата на Peugeot, това е положението. Остана да покарам и да посоча само Мока, като това също е най-стария модел от тези, които виждаме тук.
модернизиран вече, но ние още преди няколко години в един от епизодите на Road Hunter, някъде ще поставя линк да може да го видите, карахме електрическа мока в най-големия студ зимата. Беше интересно преживяване. Малко по-късно се връщаме в залата за презентации, където научаваме кои са основните качества и характеристики на трите модела. Следват малко общи приказки, но аз взимам 3 ключа и се насочвам към паркинга. Стигнах до етапа, в който ще заснема малко мнението ми за колите, само че това, което е трудно, е, че имам 3 коли едновременно и в момента се опитвам да ги наглася по някакъв що-годе адекватен начин, за да мога да направя хубави снимки. Зад мен може да видите цялата актуална гама SUV модели на Opel. Имаме Mokka, Grandland и Frontera. Да, старо име, но изцяло нов модел. Събрал съм и трите автомобила тук, за да мога да ви покажа нагледно какви са разликите между тях, защото може да се зачудите, особено между Mokka и Frontera. И двете коли са в B-SUV сегмента, т.е. компактни модели, но Frontera е по-дълъг, по-голям автомобил, включително с опция за 7 места. В същото време по-малката Mokka е по-скъпа. Интересно, ще разберем защо. Общото между трите модела е, че и трите предлагат много удобни ергономични седалки, сертифицирани от AGR. А AGR е немската организация на хора с, примерно, болки в гърбовете. Няма значение, факта е, седалките са наистина удобни. Другото общо е, че и трите модела се предлагат с еднакъв тип задвижване. Имаме вариант за изцяло електрически модел, има вариант за плъгин хибрид и вариант за хибрид с стартер генератор. Започвам с Mokka, най-малкият и най-стар модел в SUV гамата на Opel. Като тук обаче имаме модернизираната версия, която е на пазара от тази година. При нея във външния дизайн разликите са наистина минимални, като най-лесно забележимото са трите нови цвята, включително този. На мен лично много ми допада, аз харесвам автомобилите да имат цветове, особено когато говорим за, така да се каже, лайфстайл кола като Mokka. Имаме други промени също при модернизацията, като някои от тях са технологични. Например, вече електрическата версия може да зарежда продукти, като най-важното, че може на практика да си купите един Винген, запомнете, и да го зареждате, ако ви падне батерията, въпреки че той има 60 км пробег, изобщо не е зле. Други промени в модернизацията на модела включват малко по-увлекателно пътно поведение, по-твърдо окачване, малко по-директно управление също така. Въпреки че аз трябва да ви кажа, че с предходния модел на Mokka, ние в Road Hunter всъщност направихме едно състезание между него и BMW M440, нямаше много логика, но да, карахме ги на писта в Кюстендил. Може да погледнете видеото, беше интересен момент определено. По отношение на задвижването, тук имаме бензинов двигател, 3-цилиндров с работен обем 1,2, позната от Peugeot, разбира се, и от въобще групата на Stellantis, като мощността му е около 130 конски сили, има леки вариации в зависимост от скоростната кутия, която може да бъде или 6-степенна механична все още, или 8-степенна автоматична. Имаме хибрид, каквато именно е тази кола, с 145 конски сили и накрая изцяло електрическа 156 конски сили и пробег около 300 км, но ако времето е студено, доста по-малко от 300 км. Цената. Автомобил стартира от около 46 000 лева. Тази точно с високо ниво на оборудване и хибрид е 67. Доста е, но лайфстайл, да го кажем. Ако искате нещо разумно, Фронтерата е 2 коли по-надясно от мен. Ето, че вече съм в Mokka. Дизайнът не е коренно променен спрямо модела преди модернизацията, но тук-там се виждат някакви промени. Една от най-големите, разбира се, е волана, включително с новото обновено лого на марката. Малко плосък така дизайн, но няма значение. Нещо, което наистина ми допада от пръв поглед в този интериор е наличието на достатъчен брой физически бутони. От една страна имаме бутони за управление на функции от волана, които са ясно дефинирани, лесно се натискат, страхотно. От друга страна имаме хубави бутони за управление на функциите на климатика. Това е страхотно. Иначе удобна позиция на седене, два дисплея с размер 10 инча и двата са по 10 инча стандартно, като това е абсолютно нормален размер и някак си се вписват добре в цялостния дизайн на интериора. Като материали
не ми харесва пластмасата като кола за 67 000 лева, но включително и отгоре по вратите е твърда. Някакси не е окей според мен, но в същото време се усеща достатъчно солиден като изработка. Имаме големи джобове във вратите, малко пространство под средната облегалка за ръка, наистина малко, както казах, и общо взето прегледен, удобен интериор. Задния ред при Мока страда, защото седалката е доста ниска, мястото за краката не ми е достатъчно и с малките прозорци тук има едно такова схлупено усещане, което определено не ми е много приятно, но ако приемем, че това е автомобил за града, за къси разстояния естествено няма никакъв проблем. Отзад няма абсолютно нищо интересно, има твърда пластмаса, два USB порта, между другото USB-P, аз такъв кабел вече нямам, няма облегалка за ръка и не е хубаво да си отзад в Мока, определено. Това е Фронтера. Старо име, нов автомобил. Естествено, паралели с старата Фронтера изобщо не може да се правят. Тя си беше по-голям автомобил и такъв, който в някаква степен е подходящ за офроуд. Тук, разбира се, имаме нещо модерно. Но такъв е пазара, докато във времената, в които се предлагаше старата Фронтера на пазара, да кажем, едва около 5% от новите автомобили на европейския пазар бяха SUV модели. В момента това е около 30%. Сами знаете, тези коли не се ползват за нивата, ползват се за да обикалят улиците на града, което според мен е супер тъпо. Обаче това е положението. Така или иначе Фронтера. Тя е малко по-евтин модел от Мока и при нея фокуса всъщност е върху точно това. Комфорт, пространство и рационален избор. Нейн конкурент всъщност е Dacia Duster. И ценово двата модела се доближават изключително много, като това, което прави Фронтера интересна, е, че при нея има вариант и за 7-местна версия. Сами знаете, в България това си носи някакви позитиви. При Duster вариант за 7 места няма, дори при Bigster няма вариант за 7 места. Като дизайн, моето лично мнение е, че Фронтера изглежда по-зле от Мока. Това може би е нормално. Мока точно е лайфстайл модел, както вече споменах няколко пъти. Докато Фронтера, тя е базирана на идентичния Citroen C3 Aircross. И това може да се види доста ясно в страничната линия, но разлики между нея и Citroen има като усещане, като материали в някаква степен и като пътно поведение. Двигателите тук също са малко по-слаби от Мока. Например, електрическата версия разполага с 113 конски сили. Ние я карахме по-рано днес, с нея дойдохме именно до локацията, на която се намирам в момента. Имаме и бензинов двигател, като той е с стартер генератор 48 волтова хибридна система. Там мощността е 110 или 145 конски сили. Какво е положението в Фронтера? Доста по-утилитарно усещане спрямо Мока, с по-остри линии на дизайна, които, ако трябва да бъда честен, на мен малко повече ми допадат. Имаме не лоша функционалност, една идея по-малко бутони, особено около мултимедията, което не е супер, но все още имаме бутони за управление на климатика, което е страхотно. Волана е, ако не се лъжа, почти същия, малко бутоните са неясно изразени спрямо тези при Мока, но все пак са физически, колата е удобна. Като материали положението е много сходно, твърда пластмаса почти навсякъде. Имаме доста странно изглеждащи декоративни детайли тук, които просто са лакирани. Може би все пак по-добре, отколкото да беше просто черна пластмаса, но със сигурност не е нещо особено. Ниши за багаж, за дребни предмети, примерно да си сложите телефона, които са удобни за зареждане, за бутилки вода и отново сравнително малко пространство за вещи под средната облегалка за ръка, която пък има надлъжно регулиране. Нещо, което тук всъщност прави голямо впечатление, ако извадя правилния ключ, това не е правилният ключ, но когато гледате 3 коли едновременно е така, именно ключът, защото такъв ключ скоро не бях виждал и по-интересното е, че дори в електрическата версия няма бутон, а се пали с такъв ключ, но, както казахме, получавате повече кола за по-малко пари спрямо Мока и се конкурирате като цена с Dacia Duster,
Така че мисля, че този ключ спокойно може да се преживее, защото спрямо цената си и интериора и усещането тук са на доста високо ниво и най-вече имаме наистина много хубави седалки. И тук стигаме до втория ред, който подобно на Мока не предлага нещо особено. Твърда пластмаса, няма облегалка за ръката, USB портовете обаче са C, къде е по-добре. Но голямата разлика е, че тук седалката е висока, мястото за краката ми е наистина много и цялостното усещане е за повече простор. Всъщност това прави Frontera един приятен семейен автомобил, с който можете да пътувате на дълъг път. Така че хората на задната седалка да не се чувстват като някакви затворници. Нещо интересно също тук са джобчетата, например да си мушнете телефона тук, отделно освен джобовете, които са долу. Накрая стигам до върха в SUV гамата на Opel. Това е Grandland. Електрическите модели разполагат с мощност 213, 230 и малко по-късно 320 конски сили, като очакваме и новата платформа на Stellantis, която предоставя възможност за 98 кВт-часова батерия и пробег до 700 км, което си е много. Нещо, което искам да отбележа също са фаровете. HD оптика с 50 000 отделни елемента. Система, която очаквам да работи много добре. Тук също така имаме голям багажник, 550 литра и дизайн, който на мен лично ми допада доста. Аз вече коментирах това. В задната част има нещо, което ни напомня на последния Saab 9-5, точно когато марката фалира. И нещо, което тук наистина ми допада. И трите модела личи си, че са Opel, но в същото време не са умалено и оголемено копия на един и същи дизайн, а има някаква идентичност на самия модел. И това през 25-та година е нещо наистина ценно. Тук вече нещата са доста по-различни и на мен лично интериора ми допада. Дизайнът е разпознаваем Opel, но за разлика от другите два модела, материалите тук са къде по-добри. Да, имаме твърда пластмаса, която обаче има интересен принт, не би го нарекал текстура, защото е гладка и много от детайлите по таблото и по вратите са облечени с текстил. Създава усещане за по-висок клас автомобил, абсолютно безспорно и абсолютно веднага. Една дреболия, която веднага ми прави добро впечатление, е лесното управление на head-up дисплея, защото имаме head-up дисплей, който се управлява от бутона за управление на страничните огледала. Няма нужда да се ровим някъде из менютата в инфотеймент системата. Инфотеймент системата пък има 16-инчов екран, но той всъщност е изключително тесен. Той е широк, но тесен. Ако не сте разбрали, ще повторя. Той е широк, но тесен. Малък, но голям. Висок, но нисък. Как и казах тая глупост, не знам, но така или иначе идеята беше, че е широк, но нисък. И на мен това ми харесва, защото нямаме нещо, което да разсейва прекалено много, което да влиза в полезрението, когато не ви трябва. Същото важи и за дигиталния инструментален панел пред мен. Той също е така тънък, компактен, но предоставя достатъчно ясна информация, достатъчно лесно се вижда. Това е нещо, което наистина много ми харесва, защото на мен лично ми писна всички да правят все по-големи и по-големи екрани. Аз лично не виждам смисъл, ако искам да ходя на кино, ще отида на кино. Особено в комбинация с head-up дисплей, дигитален инструментален панел да бъде по-компактен, абсолютно страхотно. Тук отново имаме бутони за управление на климатика, което е супер, шорткъти за основните менюта и бутон за управление на аудиото, защото, например, при Frontera това специално се извършваше от дисплея, което определено не е удобно. Имаме по-големи ниши за багаж, големи джобове във вратите и тук специално много по-голяма облегалка за много по-голямо място под облегалката за ръка, която включително има извод от климатика, така че температурата тук да е по-ниска, да си държите напитките, например. Предния ред седалки наистина ни харесва ми като дизайн, прегледане, удобен е и аз съм доволен и смятам, че този интериор може да помогне изключително много на Grandland, на пазара, който, както споменах вече, в този сегмент е наистина конкурентен. Стигаме и до втория ред седалки. Тук вече имаме облегалка за ръка по средата, както и повече текстил и малко по-добри материали спрямо по-евтините модели. Това е абсолютно нормално и естествено.
Само че, честно да ви кажа, мястото на втория ред е по-добро във фронтера. Нейната седалка е по-висока и имам повече място да си пъхна краката под предната седалка. Просто това е по-функционалният автомобил. При Grandland седалката идва малко ниско, т.е. краката са ми по-високо вдигнати, отколкото е удобно, и предната седалка седи малко ниско, така че нямам достатъчно място да седна комфортно. Да е тясно, не е тясно, но не е особено просторно. Така че в Grandland по-добрите места са отпред. Това беше моя бърз поглед към SUV гамата на Opel, като моето мнение е, че от Opel са успели да придадат достатъчно силна и ясно изразена идентичност, използвайки технологиите на Stellantis, които виждаме в моделите на Peugeot, Citroën и други в тази гама. Второто поколение на Grandland е нещо, от което наистина може да очакваме добри резултати, защото автомобилът е наистина добър. Фронтера също смятам, че ще я виждаме често по българските пътища, защото предоставя много добро съотношение качество-цена. И това е ценно на пазар като нашия. И трите модела се държат достатъчно добре на пътя, без да грабват с някакво увлекателно поведение, но предоставят добър баланс като за ежедневието. Интересно, разбира се, е това, че Opel успяват да направят някаква практична електрическа достъпност, най-вече с фронтера и стартовата цена за електрическата версия от 52 000 лева за автомобил с тези размери и този интериор. Това според мен е добра цена. Замислете се, Dacia Spring колко струва, например. Като това обаче, което виждам като някаква слабост и при трите модела, е задвижването, когато то е в комбинация с 3-цилиндровият 1,2 литров двигател, който просто може да е прекалено груб. Лично на мен много ми харесва в малки коли, като Citroën C1 в миналото, например, но тук, особено при Grandland, някак си не е на място. Все пак, накратко, браво на Opel, очаквам да виждаме техните модели по-често по българските пътища отново. И така заснех нещо с трите модела. Вече върнах единия. Ще отида с Мока да направя още няколко кадъра в страни. Искам само да отбележа, че преди време сребристото се беше клиширал страшно много като цвят, но напоследък го срещаме все по-рядко по пътищата и забелязвам, че при мен е специално от един изключително омразен цвят, сега се превръща в нещо симпатично. Тази кола така ми не е лоша. И накрая време за малко почивка преди вечерята. Аз съм доволен, защото успях да разгледам и да заснема малко информация и за трите модела. Разбира се, е трудно в рамките на един ден, когато има и пътуване, събития, да се направи някакъв качествен и обстоен тест, но такава базова информация е окей. И за себе си дори лично отговорих на въпроса каква точно е разликата между Мока и Фронтера, защото преди това без досег до двата модела имах някакви чудения. Но разликата всъщност е доста голяма и ясно изразена. Какво следва от тук нататък в програмата на един такъв тест? Вечеря. Това е. И на другия ден потегляме обратно към София.